след рекламите! Дойде ред и на дългоочакваното наше разкритие около появилото се край Девин НЛО. Вижте близките срещи от трети вид на Паранормално Мия Велков. Здравейте, скъпи приятели, Густо Мия Велков. Намирам се на пътя Михалково-Девин. Тръгнали сме по следите на една летяща чиния, защото имаме информация, че такава е забелязана в този район. Сензационен видеоматериал от България надмина суперизтребителя. Русенски уфолог разполага с кадри на летяща чиния. Той се надява да провокира учените да се заемат сериозно и да докажат или опровергаят истинността на клипа. За русенецът обаче летящата чиния е факт и реалност. Младежи заснели част от пътуването си към Девин, но когато изгледали видеото, с изненада видели прелитаща летяща чиния. За секунда и половина минава нещо, казвам нещо, което никой не може да обясни. След много анализи, България вече има документ за летяща чиния. Тези, които са скептици, много ги моля, опровергайте това, което аз твърдя. Ама разбира се, че ще го опровергаем. След съвсем мъничко. Видеото е изпратено за изследване от учени в Русия, Съединените американски щати, Германия и Франция. Абсолютно безсмислено е да го изпращате чак там. Нека просто дадем думата на Густо Мия Велков. Скъпи приятели, след няколко километра вървене пеша, в далечината виждам нещо бяло-зелено, което наподобява летяща чиния. Да отидем заедно и да проверим дали това е извънземния обект, който търсим. Виждаме един метален обект. Да почукаме да видим. Има ли някой тук? Не е сигурно. Ехо! Сега като гледам, никой не отговаря. Отдолу марсианци извънземни не виждам. И всичко личи, скъпи приятели, че това, за жалост, не е летяща чиния. Марсианци някъде да се разхождали по центъра? Не. То ние сме живи марсианци. Това са пълни глупости. Аз случайно го гледах този репортаж. Въображението на някой явно много работни. А нека сега сравним кадрите на Нова телевизия и нашите кадри. Неидентифицираният летящ обект доста прилича на идентифицираната от нас избушена беседка. А пейзажът зад нея е абсолютно същия. Няма марсианци, няма извънземни, няма и летяща чиния. Това просто е една стара беседка, която е малко продънена отдолу, ръждясала. Не и според уфолога Иван Лазаров. За секунда и половина минава нещо, казвам нещо, което никой не може да обясни. Ние пък за минута и нещо го обяснихме. С риск да разочароваме много от вас, трябва да ви кажем, че това не е летяща чиния, а една обикновена, изоставена и стара беседка. За господаря на ефира, Густо Мия Велков. Господин Танев, не знам от летящи чинии или от какво ли, вижте какви бакенбарди ни порикнах. Спокойно, Руменчо, няма нищо страшно. Това е много лек ефект. Да, не се притеснявай. По-странното е, че един специалист като уфолога Иван Лазаров не си е направил труда да направи каквото и да било разследване и проверка за въпросното НЛО. А от календарна нова приеха новината като чиста монета. Иначе летящи чинии, колкото ще. Значи жената редовно е посреща с така. Особено след поредната задявка на страна на адреналинките. Но да не се занимаваме зрителите с личния ми живот. Точно така.